Проклятието на миналото. Ханде не успява да се освободи от отровата на Джан. След разрухата тя отново жадува за драмата. Нейните приятели я предупреждават, дали не е жертва на стокхолмския синдром. Ханде търси последното, отчаяно доказателство за тяхната любов. Приятели, след професионалната катастрофа, причинена от нейната параноя, история 18, Ханде е изолирана. Но самотата я тласка да преосмисли токсичната си връзка с Джан. Какво се случва, когато обсесията се бърка с любовта? Абонирайте се за канала и активирайте камбанката. Ще видим как този синдром ще я накара да потърси последен, болезнен контакт с Джан. Подкрепете ни чрез бутона «Абонирай се», «Membership» или с Super Thanks и Super Sticker. Оставете «Харесвам» и коментирайте, смятате ли, че Ханде е била жертва на манипулация? Да започваме! Бяха минали 2 месеца, откакто Ханде напусна Истанбул и остави кариерата си в разруха. Тя живееше в изолирано крайморско място, опитвайки се да възстанови психическото си равновесие, след като загуби Джан, вилата и почти всички свои работни договори. Беше започнала терапия, но напредъкът беше бавен и болезнен. Животът й внезапно стана спокоен и предвидим. Вече нямаше папараци за тъглите, нямаше скандални заглавия, а най-вече нямаше я трескавата емоционална напрегнатост, която носеше Джан. И именно в тази потискаща тишина Ханде започна да се чувства зле. Това не беше само болката от загубата, това беше липсата на драма. Ханде често се улавяше да преглежда стари снимки и видеа от връзката им. Тя не се фокусираше върху щастливите моменти, а върху върховете на кризите, яростни къвги, завършващи с отчаяни прегръдки, разриви със сълзи, последвани от страстни събирания. В самотата си Ханде започна да романтизира токсичността. Това не беше обикновена любов, казваше си тя. Това беше истинска любов, любов, която те поблъща. Това, което усещахме, беше толкова силно, толкова уникално. Може би ревността му не беше контрол, а просто доказателство колко се страхуваше да не ме загуби. Ханде беше заменило осъзнаването с носталгия по хаоса. Липсваше и да бъде епицентърът на емоционалната буря на Джан. Айлин, приятелката и менеджерка, която неволно беше предизвикала последната криза със своята лъжа, дойде да я посети, изпълнена с разкаяние. Надяваше се да открие Ханде по пътя към възстановяването, но вместо това я намери изгубена в опасна идеализация на миналото. Намери я седнала в хола, държейки снимка на Джан, направена по време на една от най-тежките им къвги, малко преди очилата му да се счупят. Ханде, какво гледаш? Това беше криза, ужасен момент, каза Айлин и взе снимката. Не, Айлин, това беше страст, отвърна Ханде с почти мечтателен тон. Това беше страхът да не се изгубим. Погледни очите му. Това не е гняв, това е отчаяние. Никой никога не ме е обичал с такава интензивност. Айлин я погледна с ужас. Беше ясно, че Ханде не се възстановява, тя бъркаше травмата с любовта. Ханде, спри. Това не беше любов. Това беше контрол. Джан те държеше в постоянен цикъл от ревност, драма и награда. Той те изолира от всички, освен от себе си, каза Айлин твърдо. Преувеличаваш. Просто се борехме за любовта си. Айлин седна до нея и хвана ръцете й, слушай ме внимателно. Чела съм за такива неща. Ти не ти липсва Джан. Липсва ти драмата, която той създаваше. Проявяваш симптоми на стокхолмския синдром. Ханде рязко дръпна ръцете си. Казваш, че съм болна. Че той е моят похитител. Не физически. Но психологически, да. Той те държеше в токсична среда. Караше те да вярваш, че ревността му е грижа, че настроенията му са страст. Унижаваше те, а после те издигаше. Създаде динамика, в която оцеляването беше любов. И сега, когато похитителят го няма, ти изпитваш привързаност към него. Бъркаш травмата с интимност. Думите на Айлин удариха Ханде като камък. Тя се почувства обидена, но част от нея, рационалната част, която терапията се опитваше да събуди, знаеше, че Айлин е права. Джан я беше изолирал. Спокойствието винаги беше следвано от експлозии.
Не, прошепна Ханде, клатейки глава. Това не може да е истина. Нашата любов беше истинска. Трябва да ти докажа. Ханде се изправи, взела решение. Трябваше да види Джан, не за да се съберат отново, а за да потвърди миналото им. Трябваше да докаже, че той е мъж, който е обичал, а не манипулатор, който я е държал в капан. Ханде знаеше, че Джан все още е в Рим за последните промоционални събития на филма с Демет. Не можеше да се свърже директно с него, той беше прекъснал всякакъв контакт. Затова реши да организира случайна среща. Планира пътуването до Рим, използвайки всичките си тайни контакти. Трябваше и един поглед, една единствена реакция, за да докаже, че Джан все още изпитва онази разрушителна страст, която тя наричаше любов. Ако той покажеше ревност или гняв, това щеше да опровергае теорията за Стокхолмския синдром и да потвърди тяхната уникална връзка. Ханде хвана първия полет към Рим, насочвайки се към театъра, където щеше да се състои премиерата на филма, решена да сложи край на съмненията. Тя отчаяно искаше да докаже, че е била жена, обичана с интензивност, а не жертва на манипулация. Ханде пристигна в Рим в деня на премиерата на филма на Джан и Демет. Вечният град, някога романтична сцена за мечтите на Ханде и Джан, сега беше арена на техния професионален и личен провал. Ханде беше избрала стратегическо място, кафене срещу историческия театър, където щеше да се състои премиерата, с надеждата да срещне погледа на Джан и да предизвика онази, истинската реакция, която отчаяно търсеше. Тя не търсеше Джан от любов, а за емоционално потвърждение. Ако видеше ревност, гняв или дори болка в очите му, щеше да може да отхвърли обвиненията на Айлин. Щеше да каже: не съм жертва, ние сме двама души, които се обичат и се разрушават. Докато чакаше, наблюдаваше пристигането на екипа. Демет Юздемир пристигна първа, безупречна, усмихната и придружена от своя мениджър и, странно, и от мениджъра на Джан. Двамата се държаха с почти военна професионална дисциплина. Демет беше въплъщение на стратегическата стабилност. После пристигна Джан Яман. Той не беше измъченият мъж, когото Ханде помнеше. Беше изваян, усмихнат, но очите му, макар и сияещи за камерите, бяха странно празни. Изглеждаше като човек, който е изградил съвършена фасада. Ханде се изправи, ръцете й трепереха. В този момент тя не беше известна актриса, беше просто отчаяна жена, търсеща емоционално потвърждение. Бавно се приближи към оградената зона, където Джан позираше за снимки с Демет. Съдбата, или може би собственото й отчаяние, направи така, че Ханде и Джан да се окажат лице в лице за кратък миг, разделени само от камерите и охранителния кордон. Ханде очакваше проблясък на ревност, изненада, гняв или дори намек за носталгия, каквото и да е, което да докаже, че драмата все още е жива. Но Джан и отправи поглед, какъвто тя никога не беше виждала, пълно, почти клинично безразличие. Това не беше презрение, нито гняв, нито любов. Това беше липса на емоция. Джан я погледна като на смущаващ фактор, който вече е отстранен, като опасност, която е обезвредена. Лицето му остана неподвижно, изражението на професионалист, който не позволява на страничен шум да повлияе на представянето му. Той веднага се обърна към Демет, усмихна и се с видима, но професионална топлота й постави ръка на гърба и, за да я насочи по червения килим. Докато Джан и Демет се отдалечаваха, Ханде видя жеста, който я разби. Ръката му върху гърба на Демет не беше романтичен жест, а знак за пълно доверие, партньорство и професионална защита. Това беше същата емоционална стабилност, която Ханде никога не беше успяла да му даде, и която беше разрушила със своята нужда от пълна прозрачност. Ханде беше търсила доказателство за Стокхолмския синдром, но беше намерила доказателство за възстановяването на Джан. Той вече не беше емоционалният похитител, когото тя трябваше да обича, беше човек, избрал стабилността и психичното здраве на всяка цена. Ханде се върна в кафенето и седна, с треперещи крака. Теорията на Айлин беше вярна, но Ханде се беше заблудила в заключението. Не Джан беше похитителят, тя самата беше човекът, който се нуждаеше от емоционален надзирател, за да се чувства жива. Тя беше романтизирала хаоса на Джан, а сега, когато той беше излекуван от този хаос, вече нямаше нужда от него.
Въпреки отхвърлянето, синдромът беше силен. Ханде трябваше да направи последен опит, съобщение, отчаян текст, дори и да знаеше, че никога няма да получи отговор. Тя взе телефона и написа съобщение до стария, секретен номер на Джан, знаейки, че е деактивиран, но надявайки се, че по някакъв начин известието може да достигне до неговия мениджър. Наистина ли беше готов да загубиш всичко, което имахме, заради Демет? Заради кариерата си. Моля те, кажи ми, че не е вярно. Кажи ми, че ме обичаше толкова, колкото те мразех заради ревността ти. Кажи ми, че не си просто манипулатор. Веднага след изпращането телефонът завибрира с известие. Това не беше Джан. Беше автоматичен отговор по имейл, формален и кратък. Този имейл акаунт се наблюдава само за професионални цели. Всяка лична кореспонденция няма да бъде разглеждана. Няма да има отговор. Моля, уважавайте нашите професионални граници и не ни безпокойте. Ханде не получи драмата, която търсеше, а клиничния отказ на една непреодолима професионална граница. Джан беше продължил напред, беше изградил стени от протокол и професионализъм, за да се защити не само от нея, но и от всякакъв възможен емоционален срив. Неговото възстановяване не беше резултат от терапевт, а от необходимостта да оцелее. Ханде се върна в своя изолиран дом и вече не можеше да пренебрегва думите на Айлин и студеното безразличие на Джан Фрим. Нейната мисия за доказателство за любов се беше провалила, разкривайки вместо това доказателство за пълно възстановяване. Джан се беше излекувал от хаоса, Ханде – не. През следващата седмица, по време на терапевтичната си сесия, Ханде се изправи пред концепцията за Стокхолмския синдром и своята зависимост от драмата. Докторе, Фрим, търсих неговата омраза, ревност, болка. И не намерих нищо. Погледна ме сякаш съм мебел, каза Ханде със сълзи в очите. Терапевтката отговори спокойно: госпожо Ерчел, вие не търсехте доказателство, че Джан ви обича, търсехте доказателство, че все още сте важна за неговото разрушение. Когато Джан избра да се защити чрез Демет и професионализма, той не ви предаде, той ви освободи. А вашата реакция, носталгията по конфликтите, показва, че сте бъркали драмата с живота. Ханде осъзна, че нейната ревност не проистича от страх, че Джан ще я предаде, а от страх, че той може да оцелее без нея. Тяхната връзка беше балон на емоционална изолация и когато този балон се спука, тя изпита привързаност към похитителя, който й беше дал идентичност в хаоса. Клиничното мълчание на Джан и успехът на филма с Демет продължиха да доминират в медиите. Принудена да погледне външния свят, Ханде най-накрая видя Демет не като съперница, а като непреодолима граница. Джан и Демет поддържаха безупречна дистанция. Подкрепяха се взаимно в интервюта и фотосесии, но винаги с премерен език на тялото, лишен от емоционална близост. Джан използваше Демет не за любов, а за защитата, която тя му осигуряваше от емоционалния свят. Демет беше неговата професионална броня. Ханде разбра, Джан беше избрал Демет, защото тя не изискваше душата му, изискваше само неговия професионализъм. Демет беше наложила граница, която Ханде винаги беше прекрачвала. Менеджерът на Джан даде интервю, в което похвали Демет за това, че е помогнала на Джан да дефинира границите. Демет не е емоционален партньор, а партньор на стабилността. Джан научи, че строгите граници са неговото единствено спасение. Тя не изисква драма, изисква само най-доброто изпълнение. Ханде беше тласнала Джан към най-крайната форма на възстановяване, емоционално стерилен живот, но професионално безупречен. Ханде, най-накрая освободена от нуждата от Джан и неговата драма, разбра, че истинската свобода не е прозрачността, а независимостта от нуждата друг човек да определя стойността й. Тя реши да рестартира кариерата си по премерен и спокоен начин, приемайки по-малки роли, които не изискват да бъде в центъра на медийното внимание. Беше научила най-важния урок: ревността не е любов, а обсесия, която се стреми да унищожи обекта на желанието си, за да го притежава напълно. Джан, въпреки че беше спасил кариерата си и беше аплодиран, не беше истински свободен. Той беше заменил токсичната любов в затвора на съвършенството. Живееше живота, за който Ханде беше мечтала: успех, слава, но без човешка топлина.
Неговото излекуване беше избор за оцеляване, а не за щастие. Ханде и Джан никога повече не се срещнаха. Тя продължи терапията си, бавно, но истински, за да престане да бърка травмата с интимността. Той продължи да работи успешно в международни филми, винаги безупречен, винаги на дистанция, с Демет до себе си като перфектен и хладен бизнес партньор. Ханде най-накрая прекъсна токсичния цикъл, не като намери любовта, а като намери себе си в тишината след драмата. Месеци след събитията в Рим, Ханде продължи своя път. Нейното изцеление вече не беше цел за да си върне Джан или да спаси кариерата си, а път за да спаси самата себе си. Тя разбра, че истинската повратна точка не е било предателството на Джан, което никога не се беше случило, а осъзнаването на Демет като симптом на тяхната болна връзка. По време на една особено трудна сесия, Ханде говори за своята истинска зависимост, зависимостта от усещането за опасност. Не ми липсваше Джан като човек, докторе, призна Ханде. Липсваше ми Джан като мой емоционален тъмничар. Исках неговия контрол, защото ме караше да се чувствам уникална, като единствения човек на света, който може да го успокои или да го изкара извън контрол. Когато Айлин ми говори за стокхолмския синдром, разбрах, че не се страхувам от Джан, страхувам се от празнутата, която неговото отсъствие би оставило. Ханде най-накрая идентифицира най-дълбоката истина, нейната параноя беше защитен механизъм срещу собствената и несигурност. Беше полезно да обвинява Джан и Демет, отколкото да приеме, че има нужда от драмата, за да се чувства жива. Междувременно Джан беше достигнал върха на международната си кариера. Филмът му печелеше награди, той беше изключително търсен. Но личният му живот се беше превърнал в стерилно повторение на работа и фитнес. Живееше под постоянна и контролирана светлина. Неговият мениджър и екипът на Демет поддържаха строг контрол, избягвайки всякакви ненужни взаимодействия. Джан се беше превърнал в перфектния професионалист без душа. Неговото излекуване от токсичността на Ханде беше клиничен успех, но човешка трагедия. В едно рядко интервю Джан говори за това как е научил да различава истинската страст към работата от разрушителната страст в любовта. Разрушителната страст те изгаря и те оставя празен. Страстта към работата изисква дисциплина и дава резултати. Аз избрах дисциплината, заяви Джан, а думите му прозвучаха за Ханде като горчиво потвърждение. Джан се страхуваше да се влюби отново, опасявайки се от връщане към хаоса. Години по-късно Ханде се беше възстановила. Работеше в Турция с ново спокойствие и зрялост. Имаше нови приятели, нов мениджър и най-вече, ново разбиране за себе си. Споменът за Джан беше избледнял, той вече не беше травма, а урок. Един ден, на летище, Ханде видя Джан в далечината. Той беше заобиколен от бодигардове и своя мениджър, Демет не беше с него, но беше ясно, че той остава актив, който трябва да бъде защитен. Джан беше безупречен, елегантен и невероятно самотен. Те не се погледнаха, Ханде вече не изпитваше нито желание, нито гняв. Само състрадание. Ханде осъзна, че в опита си да избяга от своята параноя, Джан беше изградил около себе си затвор от успех. Беше заменил любовта с драмата, а после беше заменил свободата със стабилността. Ханде, макар да беше загубила всичко, беше спечелила истинската свобода, способността да обича без нуждата да притежава или контролира. Джан, макар да беше спечелил света, беше останал пленник на страха от рецидив. Токсичният цикъл беше прекъснат. Ханде беше свободна да се излекува, Джан беше свободен да триумфира в изолация. Тяхната история не завърши с отмъщение или любов, а с осъзнаването, че истинската заплаха не са тайните, а страхът да бъдеш обикновен. Приятели, историята на Ханде и Джан завършва с една неудобна истина. Емоционалният стокхолмски синдром тласна Ханде да разруши живота си, но също така и даде ключа към истинското изцеление. Джан избра златния затвор на съвършенството от страх. Кой плати най-високата цена? Оставете мнението си в коментарите и не забравяйте да се абонирате.